Здравейте хора, аз съм Насто БГ, тук при мен е Ангел БГ. Кажи здрасти. И днес ще направихме нов сервер и ще го полягаме. Какво? What the fuck? Чакай. Що join? Добре. Извинете, че малко хремав. Сега ще обработим дървата и ще направим един крафтинг тейбъл. Или бе? Обработен. 2 пръчки. Ще си направим меч. 1 и 2 обработени дърва. Ще си направим така. И 2 парички още. Ще направим една кирка. Готово. Кажи на хората кога ще снимаш на Dream League. Пишете в коментарите дали я снимам на Dream League 2015. Направи ли си ги, бе? Да. Не, чакай! Аре, бе! Направи табелки. За какво? Такова, да спрали зомбитата. Ама нямаме храна, човек. Няма нищо. Тук ще ли къщата? Във водата? Не. Кефа място. Аз почвам се направя. Във водата ли, бе? Не, отвънка. Нещо готино, гледай, точно до водичката. И там има овчари язени. Къде? Аз ще обия, ще дам вълната. Добре, но не трябва 6 вълна. Ще не цепа още дърво. Колко дърво ни трябва? 5 може да направя. В тези гори има много овце. Да ти кажа. 5. Готово. Обработено. Ще го направя обработено дърво. Убиме порки. Мога да направя табелки, един чест. За какво? Да направя ли? Че са табелки. Ще си направя една мотичка. Защо ти е? Е така, че ми трябва. И ми остава 18. Да, чакай, не дей! Крафтинг тейбъл сега мой. Аз имам там... Има куче! Ама нямаме. Дълго нямаме. Сега ще се забава с кучето. Опа. Бясно ми. Прасенце. Къде си, бе, гъдня? Е, тук ще бъде. Къде? Дай ми вълна, нямаш ли вълна в теб? Ето. Ето си още нещо. Какво? Перо. С перо пък какво мога да направя? Бягай! Добре, хора, този клип мисля да не е чак толкова дълъг, около 10-15 минути. Аз ще сложа крафтинга в къщата. Ето тук въгъла ще е. Да направя ли един чест, бе? Ще направя. Ама чакай, бе. Да, ето. Един чест. Чест, къде ми е честа? Ето го. Утре ще сложа кожата, 4 такива. Едно перо, това. Отиди за дърво, ако обичаш. Къде? Ама нямаме врата, ако си за кого правиш. Ще направим.
Откъде да взема дърво? Нацепи. Колко дърво? Майко. Аз имам 7 обработени. Виж какви? Кой ще го иска? Ето давам ти 7 обработени. Не ми трябват. Трябва ти идвай ги взимай. Не. Тогава ще строя с теб. Ти не знаеш как. Вече още. Аз как си направих на кръща? Ято. О, малко кученце. Малко, яво. Яво, бързо. Пра къщата. Къде? Ето го. Бързо. Иде го удреш. Яво тук бе. Трябва да внимаваме много. Кол! Трябва да внимаваме много заводите, че убиват такова. Овце. Yes, кол. Хора, намерихме кол. О, 2 реда кол. Оле. Малко е. Тук ще има още кол. Има още кол, ама нямаме факли да го видим. Ако има айрон и две, ще го поделяме. Айрон няма, ама Ако кол има. Ако има, ще го поделяме. Добре, де. Добре, имам 8 кол. Камо си направи една факла. Не всъщност 4 факли. Не дей. Това си направих вече. 4 факли, 4 факла. Какво правиш, бе? Що скачаш толкова високо? Не може. Много висока правиш тази къща. Не си струва. Не струва си. Как ми трябва 3 обработени дърва 3 обработи. и вълна. Аз имам. 3 обработени. Да. Не ми трябва сега. Добре, аз ще цепа още дърва да направим къща. Поне да има покрив над главите ни. Не, дей. Да. О, ма чакай, то с брадвата се цепи. С кирката. Обърках. Там не мога да стигна. Айде. Добре, мисля, че толкова ще стигнеш. Бягай. Дай го. Чакай, аз ще ги обработя и ще ги обработя. И... Дай ми ги. Сега ще ги сложа на 60 дай ми ги. половин стак. Да, само 4 трябва и с такива ми. Ето давам ги. Няма ги. Ето да сега ще ги дам. Дай от начало. Благодаря. 60 взели ги? 63. О, екстра. Само едно имам и стак. Нямам ли едно? А така. Не, там не дей слагай. Там горе не дей слагай. На вратата ще сложа. Там горе не дей слагай. Добре, сега ще го махна. Ама махнаха дама. До чест.
О, ама няма да имаме вълна да спим. Например, да. Добре, вземам се. Ама не мога, нямам дърво. Чим за дърво? Много тъмно вънка, има зомбита, страх. Къде има зомбите, бе? Ще дойдат, затова ти как да ги изключиш? Те се изключват, за каквото Добре, са те твои. изключвам ги как? Тя тук, нали? Не, тук. Те са ти изключили. Еми тогава, ако накара, ще ги изключвам. Казал съм ти да ги включиш. Няма да ги включвам. И за храна можеш. Аз нищо не мога, виждам, така че влизам вътре в къщата. Yes. Нямаме сега, хубаво имаме покрив на двоите, ама нямаме нито какво да ядем, нито какво. Аз им за ядене. А ти? Аз нямам нищо, сега ще умра, ще пукна. Чакай, в честа май имаше една факла. Ела в къщата да приключим клипа. Не. Имаме вратички. Охо, екстра 2 сложи 2 врати. Две сложи. Какви готини. Затвори. Обърни се сега към мен. Добре хора, това беше от мен Настю БГ. Този клип беше само да си направим къщата. Това беше от мен Настю БГ и Ангел БГ. Чао!